този епизод модифицираме гарнета. Катедрала се движи с вратите настрани. Катедрала се движи към камера. Катедрала пуши. Дадохме да кара и на емо. На Мегапарк ще пише сметката. Абе, този епизод е пълна лудница. Възможно е да има и giveaway. Факсаме сутринта на мегапаркинга и реда си за разглобяване чака поредния Volkswagen Touran TDI. Последния, който ви показах, беше черен и с запазен салон. Този също е с запазен салон. Както знаете, изкупуваме всякакви марки автомобили, джипове и бусове на стойност до 100 000 лева. Вътре на поточната линия започнати има по-интересни коли, но се разминахме с тях. Навън са останали обичайните заподозрени. Много обичам 307 с голямо стъкло, не знам защо, ама е яко. Точно тази не е никак лоша, с по-дълбоките седалки и скоро ще може да откриете части от нея на Megaparts BG. До Пежото имаме паркирано японско джипченце, а вътре на първа линия разбира се е Golf, следване от Chevrolet Aveo и Subaru. Жалко, че не го покарахме, ама любо дава зор за разглобяване. Дори заводския финиш на джантите си седи без нито една дръскотина. Колата беше в топ състояние. Печка е, ама пак щеше да е интересно да я покараме. Подгревче на предното стъкло, броня без дръскотина по ъглите и това щеше да е яко да го покараме. Mercedes Viano 2004 година. Както и да е, важното е, че скоро ще може да откриете части и от него на Megaparts BG. Nissan Navara, за това вече наистина ме яд, че не го покарахме. С двойна кабина е и той беше в топ състояние. Даже си имаше и такава шапка отзад. От тук можеш да си товариш. Задното стъкло също се отваря. Някога ще направим офроуд епизод, ама друг път. Поне до това още не са се докопали и е цяло. Пак трябва да ви го кажа, но и тази е в топ състояние. Mitsubishi Outlander 2007 година. И отляво е здрава, най-вероятно не е стъпвала извън пътя. Какво правите там, бе? Его. То от Враца пак нещо намери. Не беше нещо кой знае колко интересно. Интересните неща ги прибира чичкото с мотокара. Двигателя е двойка дизел 140 коня. Някой е сложил не лоша китайска мултимедия. Озвучаването е Rockford. Има много говорителчета и заводски буфер в багажника. Работи добре, издава нормалните аграрни звуци за дизел. От тая врътка се сменяват режимите на задвижване, нормална ръчна, контроли на парното като на Alfa 156 и скучна японска седалка. А това какво е? Мисля, че намерихме АТВ за прасето. Най-интересното, което съм намирал, е вибратор. Него не съм го тествал, ама ако АТВ-то запали, ще го пробваме със сигурност. Гледай, бе, чичка! АТВ! Това е за прасето! Давай сега ще му го дадем да кара. Разбира се, първо ще го мегализираме, една нова батерийка и е готово. Да видим дали ще допадне на прасето. Като не ще да го кара, ще пробвам аз. Какво става, брат? Си го караш ли, бе? Си го карам! Не! Ей сега, чакай! Дай да минем, бе! Дай да минем! Това да не ме захапе. Нека и Любо пробва. Отива ти, бе! Колко ти ме газиш? Че караш ли, бе? Хайде! Ама внимавай! Трябва да сложиш на скорост, да.
газ, бе! Повече! Айде, бе! Абе, дай му газ, бе! Внимавай, бе! Докато Емо хвърчи, не забравяйте да ударите по един лайк и да се абонирате с камбанка за канала ни. Само така ще може да го развием и да правим все по-интересни видеа. На две поне, така. Да. Ще падна, няма. Дай на мене. Ела, вземай го. Не може така да пренебрегваме прасето. И то трябва да се порадва. Мега забавно е да бръмчиш с АТВ и то по време на работа. Гледай, бе, прасето кара, бе. Хайде, свиньо, заминавай! И хеликоптер да й дадем, сигурно ще го подкара. Стига глупости! Това АТВ няма да го намерите на Megaparts BG, не може да остане и на плац, защото пада продуктивността на работния процес. Така че може да бъде твое. За целта първо трябва да се абонираш за YouTube канала на Megaparts, да направиш креативно видео свързано с Megaparts и да ни тагнеш към него. Видеото събрало най-много гледания ще вземе АТВ-то. Като под креативно видео да се разбира забавно видео или песен, а не нещо рисково. Каскадите ги правим ние в контролирана среда. Видеото може да качите в YouTube, TikTok или Instagram. Няма ограничения за формата или платформата. Линк към клипа, който сте направили, изпратете на YouTube klomba.megaparts.bg. След 3 седмици ще обявим събрания най-много гледания и кой ще вземе АТВ-то. И сега за по-тъпите като мен. Първо, абонираш се за канала на Megaparts. Второ, правиш видео свързано с Megaparts и ни тагваш. Трето, изпращаш линк към това, което си направил на имейл YouTube klomba.megaparts.bg и може да получиш АТВ. Време е за работа. Прасето трябваше да намери яка кола, на която да й модифицираме гарнетата, но явно нещо се е объркало. Гледай, свиньо, тук е писано 190, а не 140. Хайде, разбирам да беше сбъркал 124 с 140 или дойди, ама 190-ка? Както и да е, изкупуваме всякакви коли, така че е нормално да се заблудиш. Ще измислим нещо. И това е хубав Мерцедес, ама какво да го правим? Между другото, наистина е хубав екземпляр, но най-интересното в него е, че има лампичка, която да те подсети да си сложиш колана. Лоста не е разбит и скоростите влизат приятно. Има си ел стъкла и ел огледала, което за 89-та година е било мега голямата работа. А по-голямата работа за 2023 година е, че волана не е разлепен. Ей, тук започват да превъртат като станат на 1000 години. Я да видим за някое хапче от социализма. Няма. Поне дали пали. 35 годишен механичен инжекцион без газова уредба. Комутатори, мумутатори, колата си работи добре. Но ни трябва нещо по-яко за днешния YouTube тест. Споко, имам идея как да направим цилиндрите от 4 на 8. Седни тука, поливаме с мегалейката и ще порасне. От 1800 стана на 5000 кубика. S500 с 320 атмосферни конски сили. Произвежда се от 91 до 98 година. Тази е 94 и е с заводските 16. Като цяло е в автентичен вид с изключение на няколко дребни мунинга. Няма да ви обяснявам колко е мутренска и голяма, всеки, който е виждал такава в огледалото, си знае за какво става въпрос. Приятни звуци издава, но във втората част на видеото ще издава още по-приятни. Долу в коментарите може да напишете според вас за какво са тези джиджавки. Има по една и в двата задни калника. Това дето пещи е защото си мисли, че ръчната е дръпната, в случая натисната. Егати динозавъра. Кара се много приятно, обира всички неравности, някога е била с хидравлично окачване, но някой я е преправил на обикновени амортисьори. Чакайте да ви покажа за какво са тези неща на задните калници. Те са нещо като древен парктроник. Когато сложиш на задна, излизат. Би
трябвало да ти помогнат да видиш края на багажника при паркиране. Не си го представям точно как ще се случи, но пак поне са сложили нещо. По-късните модели имат истински парктроник и на тази в броните има, защото не са тези, с които е излязло от завода. Минава известно време, докато скоростната кутия разбере, че трябва да тръгне, но то си е така на повечето мерцедеси. Тракшн контрола се включва и не ще да се врътка, на някой има копче, от което се изключва, но на негово място има едно друго, което ще ви го покажа след малко и не е за изключване на тракшъна. По един или друг начин ще го изключим. Този и да го прегазим няма да е голяма загуба, пък и ще стане интересно видео. Накъдето и да тръгна все се появява. Прилича на мене, само че в умален вариант. При минавания по тунела и радиаторчето на парното не издържа на драмата. Ще трябва да го оправим, иначе няма да има YouTube тест. Това обаче не може да ни спре да я разгледаме набързо. Даже може да приемем, че е допълнителна екстра. Top Gear веднъж направиха W140 на сауна. Ето, и ние си имаме. На това копченце има изобразена гума с верига. Всички се подиграват на BMW-тата, че трудно се карат зимата. Така е, защото не знаят как се кара Мерцедес през зимата. Тук на някой има и клавиатура за телефон, но в случая е жабка. А тук в голямата жабка има втора по-малка, напълнена с лампички от предишния собственик. Разгъва се и имаш нещо като стойка за чаши. На повечето мерцедеси задните подглавници се сгъват от копче, тук не само се сгъват, но и могат да се вдигнат автоматично. По корите на вратите има мека кожа, а от тук под формата на седалка са наредени контролите за седалката, която си има и памет. Готиното е, че най-долният бутон е разделен на две. Едната половина мърда долната част на седалката, а другата мърда цялата седалка. Някои модели имат и електрическо средно огледало, което като си го настроиш също остава в паметта с седалката. Да проверим как е на шефското място. Има и дълга база, но да ви кажа, и тук не е никак тясно. Големия подлакътник се отваря и има оставено място за боклуци и древен опит за стойка за чаши. Масивни решетки за вентилацията, подгрев на седалките и още контроли подредени като седалка. Само че най-долният клавиш е просто за красота и не изпълнява никаква функция. Но пък може да мърдаш горната част. Не са ни оставили никаква прах, а от тавана падат огледалца с подсветка и общо взето това е. Гледайте сега какво става. След като натиснеш включалката, изкача хромирана дръжка, за да не се изцапаш и да не надереш боята. Очаквах багажника да е по-голям, но е значително по-плитък от на по-новите модели. За сметка на това е по-широк, защото отстрани не е наблъскано с модули, усилватели и ченджери. Да видим мотора. Всъщност не може да го гледаме много, защото трябва да оправим проблема с радиаторчето на парното. Иначе е доста голямо желязо и пластмасата върху него не е декоративна, а всъщност е филтърната кутия. Ще направим байпас и ще изолираме течащото радиаторче. Ей, тук ще набием един болт и ще стане като нова. Една лейка мега вода и е готова за тестове. Първо нека я замерим с заводското гърне. Дай му газ! С толкова достигна до 88 децибела. Ще махнем крайното гърне. Мисля, че си е оригиналното, просто са му залепили лъскави накрайници. Я да я чуем без него. Като че ли започна да се развърта по-добре. Извади 108 децибел без гърне. Ще удължим тръбите, за да излязат зад бронята и там ще монтираме мега гърнетата. Единия вариант на мега гърнета ще изработим от автомобилни пожарогасители. Едно време на жигулите са си ги правили такива, а в Америка си имат Cherry Bomb, което е почти същото, само че с малко повече вата. Добре, ще го укрепим и ще изключим системите за сигурност. Диди. Това е букс за IBS. И сега че работи ли без нея? Сега ще ви предстои да... Добре. Готово ли си? Готово е! Къде бе? Ще я караш ли бе? Ще карам. Направо да, направо ще почвам. Ще почваш? Ще почва да кара. Ами махай той надолу бе. Той какво правиш там? Откачай IBS-а да може да се жаснеме по-качествено.
Готово ли? Подготвяме да можеш да караш. Добре. Направо викай да дойде да готвя. Ще викаме. Пускай надолу. Добре. Пускай да почваме. За какво ти е това? Това е специално за малко гидори. За малко гидори? Да. Искаш да го завариме? Да. И после те почва с пистолет. Пиум. Се стана по обоза, ще се да обоза работи. Да няма да чака никой. Така. Браво. Се черпи после. Какво се черпи? Не знам какво ти... Ракия? Иска ракия. Не, той не пие. Иска 20 евро. 20 евро ще пише сметката на Мегапарк. Браво бе, брат. Много добре. Браво. Браво, много хубаво прави. Много хубаво прави, но все пак 20 евро трябва да дадеш. 20 евро на Мегапарка. Мегапарк ще да 20 евро. Ма човека ти го направи, ти не искаш да си го вземеш. Аз ще го взема, ама как ще го взема така? Па с ръце? Да, с ръце, да, ще го взема. Айде, взема го, дай на мен сега. С ръце. Ето, заповядай. С ръце на ръце. Да, с ръце без ръце е едно също. Добре. Браво. Тежи. Не толкова. Това не го виждали ме тежи? Не бе, добре, така се много добре. Супер. Да. 20 евро. На Мегапарк ще пише сметката. Да го пробваме с пожарогасителите. С тях достигна до 110 децибела. Време е за тест драйв. Чай да се качиме, аре бе, ело. Ело оттам. Понякога задира, но с времето височината ще се саморегулира. Защо не се махат? Вади много плътен звук с новите мега гърнета. Влизал съм в катедрала, но за първи път виждам катедрала да се движи с вратите настрани. Къде не трябва да седим? Тук е баш срещу мен. То това гърне става и за плуг. Без проблем ще изоре цяла нива. Успяхме и да уловим изражението на шофьор мигове преди катастрофата. Стига дълго! Освен в името на YouTube науката да се пробвам и аз. Ти ще кара ли? Ти ли искаш? Ти не, после ти. Това вулан мърда, бе! Какъв е това вулан, бе! Той проверя нещо. Температурата е... Дигна ли? Добре. Надявах се да шлепне в резервуари. Къде върда толкова, бе? Ние гърнета правихме, ама... Да пробваме. Да, ще кара там, изненада. Да не стане гаф, ако тя да... Няма, аз и няма да кажа. Че внимаваш? Да, бе, много не. Ама че внимаваш? Да. Няма да кажа, аз само ще кажа до тема и това. Добре, ама внимавай. Нали?
Давали сме му калашник, защо пък да не му дадем и Мерцедес? Нема, тя тръгва, като идеш газ не тръгва и отведнъж. Не. Стига дълго, брат. Стига дълго, добре. Не бой се, бе! Не бой си! Не бой се, бе! Внимай! Не се случват така нещата. Не. Стига, Мари, стига дълго. Вика, не бой се, бе! Не бой се, бе! Всичко може да щупи. Не може да го чупи, ще го модифицираме още. Намерил съм гърнето на гърнетата. Вързва се идеално с пропорциите на W140. Тук ще направим една дупчица. Трябва да е достатъчно за входящите тръби. Махаме бронята, защото ще е излишна. Право може да се возим като отзад. Готово! Оригинално мега гърне, произведено от YouTube продукцията ни. Дай му! Достигна до 115 децибела. Хем звучи яко, хем е и най-силно. Не съм позал камерата, питай ме пак. Ще ме свалиш ли додолу? Трети път. Ще ме свалиш ли додолу? Добре! Също мърда тъга. Като искаш да набереш, трескаш вола на два пъти. Газ. Това е Мерцедес, не се кара с много газ. Защо пуши тука? Това, което ни препречи пътя, е купето от Дайхатсото, което в началото на видеото си беше цяло. Ти нали беше до тука, бе? Ета. Арешо ми. Абе, яви ми да работи като парктроник. Изглежда, че е по-практичен парктроник от рукцата в калниците. Ще трябва да тестваме варела на Макс преди да го пуснем в производство. Трябва да спреме в един момент. Не е забавно некоя те вози, нали? По-яко е. Що да не е забавно? Не е забавно, повярвай. Напротив, перфектно е, дай нему да кара. Да. Какво става, брат? Чакай кумата! Искаш ли да караш? Айде! Не. Друг път. Друг път. Добре! Дай ме карай! Кучето се скри. Стига глупости сега. Да махнем гърнетите и да направим бърната. Верно ли е? Къде е? Чакай, това ми киваш. Къде е мало по? Не знам. Къде бе? Абе, плами те има, ама. Лили, бе. Имаше, бе. Има, кажи какъв пламък идва. Да, бе, като Да трябва прави, бе, да огън. бъде Право да прави. Прави барбекю. Направо се запали дърво. Ма кое? Отвътре ли или? Абе, имаше огън. Ей, тук е такъв огън излезе. Ей, тук. Как ще излезе от такъв огън? За финал нека я чуем без никакви гарнета, ще ги отрежем след сондите.
пак нека Варела си седи за престиж. Интересното е, че не подмина 115 децибела. Най-важният въпрос е дали S500 ще направи бърнаут без гърнета. Предполагам, че това е край на днешното видео и днес не се жаснахме в нищо, покарахме подобаващо яка кола, направихме и яки модификации. Вие не забравяйте да ни подкрепите, като се абонирате с камбанка за канала ни, а долу в коментарите може да споделите идеи за бъдещи тестове. Мерцедеса на Top Gear може да беше сауна, но пък в нашия може и да си опуши сланина. Като стана въпрос за сланина, къде изчезна прасето? Последно беше под предния капак. Мегапартс – революцията в търговията с авточасти. Склад с над 10 милиона авточасти за над 16 000 модела автомобили. Всички детайли за автомобила събрани на едно място. Мегапартс БГ – лидера на пазара.